Poštovani gledalci, želim vam dobroveče. Vi pratite Dnevnik televizije Infokodal. Ivan Nikolov, predsednik KIC-a u Bosilegradu, povodom govora potpredsednika bugarske vlade Valeri Simeonova 21. septembra u Dimitrovgradu, dao je komentar i na bitne stavove iznete u vezi aktuelne ekonomsko-političke situacije u kojoj se nalazi bugarska manjina u Srbiji. U nastavku našeg dnevnika sledi prilog na bugarskom jeziku. Analiza nareštana vicepremijera na Republika Bulgarija Valeri Simeonov, proiznesena na 21. septembri тази година в Цариброд, показва, че българското правителство най-накрая има представа за това, което става в западните покрайнини и предприема сериозни стъпки в правилната посока. Посока, която винаги сме предлагали и защитавали на страниците на нашия бюлетин, в действията и многобройните публични изказвания от името на КИЦ Босилеград и Демократичния съюз на българите, независимо от цената, която трябваше да платим. Няма как да не отбележим, че тия стъпки дойдоха с идването на посланик Ратко Влайков и неговия екип в Белград и на конзулите Едвин Сугарев и Николай Колев в Ниш. В изказването си в Цариброд, вице-премиерът Валери Симеонов, освен обичайните дипломатически реверанси към Сърбия, най-напред призна и се разграничи от досегашното мълчаливо бездействие и нехайството на българската държава към десетилетната югославска асимилационна политика срещу българското малцинство. Опита се да ни увери, че времената са други и че България застава зад всеки един от нас. Изрази уверението си, че сръбските политици ще покрият критериите за членството в Европейския съюз, включително и гарантирането на правата на малцинствата, и че България ще има предвид това при приемането на Сърбия в Европейския съюз. От тук нататък последваха ценните изречения, отправени към някои наши политици. Не можеш да започваш и завършаваш демагог си всяко изказване с майка България, а в същото време с действията си да се солидаризираш с онези подходи и говор на омразата, които бъркат най-дълбоко в душата на изстрадали. Нито пък да им позволиш да почетат паметта на загиналите си предци. Времената са други, защото днес всички български институции и политици сме единни. Единни сме в оценката за факторите и личностите, които разединяват малцинството и работят на практика срещу неговите исконни интереси, регламентирани и от сръбската страна. Единни сме в тоталното сваляне на доверието от подобни личности. И още, повече никой не би допуснал да бъде заблуждаван от злоупотребяващи с доверието на България хора. Тия думи безспорно показват, че българското правителство е прочело намеренията на демагозите и интригатите, които необезпокоявани снуват из коридорите на държавните институции в София, и че зад потните им прегръдки и целувки и жълтите шоколади, раздавани на дамите, се крият съвсем други намерения. Че вече никой не вярва на доносите, клеветите и компроматите срещу хората, които неотстъпно и последователно отстояват българското самосъзнание в Босилеград и Цариброд и защитават интересите на малцинството. И че са безпочвени злоупотребите с името и снимките на Бате Бойко. Но тоталното сваляне на доверие от подобни личности, а ние много добре си знаем кои са те, не бива да означава, че други ще се възползват от това и ще получат бланко доверие. Това по-скоро означава, че от тук натам всеки сам трябва да се бори за доверието си. И ще го има до толкова, доколкото последователно и ефективно отстоява интересите на малцинството. В крайна сметка, злоупотребилите с доверието няма за какво да се съжаляват. Те никога не са имали доверие. Те само временно се възползваха от доверието на България, което спечелиха хората и личностите, които достойно отстояваха българщината си през годините и срещу които войната в Босилеград и Цариброд продължава. Това трябва да послужи за предупреждение и поука на ония, които все още се опитват да хитруват и да играят и на двете страни. Пред България да се кълнат в Ботеви Левски, а в Босилеград и Цариброд, в къщи на работа, в детската градина и на училище да говорят с децата си на сръбски. Да се учат по 103 ПМС на българските университети на гърба на българския данакоплатец, но да веят сръбските байраци в София. Да изпраща децата си да следват в България, но в Босилеград и Цариброд да ги възпитават като сърби. Да бойкотират или демонстративно да говорят на сръбски пред българската вице-президентка. Да не допускат от
одбелязването на паметта на жертвите загинали од ръка на српските четни, да печалят с българските паспорти на Запад, но там да се декларират като сърби, да канят българските държавници и политици на гости, но да им пеят Боже правде, като официални представители на българското малцинство да не намират за уместно да посрещнат българския вице-премиер, да се лекуват безплатно на ВМА в София като българи, но да отбелязват деня на освобождението на босилерите от българската фашистка окупация като сърби. Едновременно да членуват в сръбските националистически партии и в Националния съвет на БНМ. Да са начело на Националния съвет на БНМ, но да пишат протоколите от заседанията му на сръбски. Да отговарят за информирането на български език, но да забраняват информирането за посещението на българския вице-президент в Босилеград. Да се бият в гърдите, че са българи, но да гонят българските инвеститори от Босилеград. Да идват на власт по демократичен път, но да провеждат тоталитарна политика. Просто трябва да си вземат бележка и да разберат, че това вече не е право на личен избор, а на съзнателно нанасяне на политическа вреда на всички нас, които се чувстваме като българи и разчитаме на България. Защото клатят доверието на България към нас. Защото България е заинтересирана да ни помага само до толкова, доколкото ние наистина сме българи и нейни сънародници. И няма никакъв интерес да помага на ония, които са се отказали от българщината си и са си избрали друг език и друга нация. Да им е честито и сами да си се оправят. Всички останали имаме нужда от закрилата и помощта на България. Не само защото сме плът от нейната плът и кръв от нейната кръв, а и защото Босилеград и Цариброд никога и особено днес не могат да функционират без България. В новото време и в новите обстоятелства всеки ден все повече имаме нужда от България. Никой няма право да разколебава нашето доверие в нея и особено нейното в нас. Защото България е демократична страна и рано или късно все ще се намери някой да попита за какво се изразходват парите на българските данъкоплатци, за интересите на българите в Босилеград и Цариброд или за великосръбската политика срещу тях. Това се отнася не само за официалните представители на малцинството, но и за лидерите на политическите партии и сдружения. Нека да си помислят и ония, които прибират немалко пари за информиране на български език и продължава да ни сервират подбрани полуистини, при това на сръбски. Нека да си помислят всички, които въртят бизнес в България или даже с българщината. Видяхме колко е лесно България да си снеме доверието от тях. Не е трудно да се предприеми конкретни действия срещу ония, които наистина се самозабравиха, ако се наложи. Трябва да го направи заради ония, които саможертвено и безкорисно с цената на саможертвата и себеотрицания продължават да отстояват българските интереси в западните покрайнини и да предлагат мерки за излизане от кризата. Ministarstvo privrede sprovodi program podsticanja razvoja preduzetništva kroz podršku investicijama u privredi, a u saradnji sa Fondom za razvoj Republike Srbije. Za realizaciju programa raspoređuju se bespovratne sredstva u iznosu od preko 240 miliona dinara, kao i eventualno neutrošena bespovratna sredstva po programu podsticanja razvoja preduzetništva kroz razvojne projekte. Pravo da se prijave na javni poziv za dodelu bespovratnih sredstava i pravo da podnesu zahtev za kredit kod fonda imaju preduzetnici, mikro i mali i srednji privredni subjekti, kao i zadruge koji su registrovani u Agenciji za privredne registre. Sredstva opredeljena programom namenjena su za kupovinu, izgradnju, dogradnju, rekonstrukciju, adaptaciju, sanaciju, investiciono održavanje proizvodnog prostora ili poslovnog prostora koji je u sastavu proizvodnog prostora ili u kojem se obavlja proizvodnje ili skladištenje proizvoda, zatim kupovinu nove ili polovne proizvodne opreme, ne starije od 5 godina, uključujući dostavna vozila za prevoz sopstvenih proizvoda i drugih transportnih sredstava koja se koriste u procesu proizvodnje. Također, tu su i trajna obrtna sredstva koja mogu da čine najviše 20% ukupnog investicionog ulaganja, nabavku softvera i drugih nematerijalnih ulaganja. Iznos ukupnog ulaganja za preduzetnike ne može biti manji od 300.000 dinara, niti veći od 8.750.000 dinara, dok za pravna lica ne može biti manji od 2 miliona dinara, niti veći od 62.500.000 dinara. Rok za dostavljanje potrebne dokumentacije do utroška sredstava najkasnije do 1. decembra. U osnovnim i srednjim školama sutra neće biti časova. Glavni odbor Unije sindikata odlučio je da tog dana svi njihovi članovi u oko 750 škola članica stupe u jednodnevni štrajk i obustave nastavu. Za isti dan u podne zakazali su protestni skup ispred vlade Srbije. Štrajkački odbor zahteva hitno povlačenje iz procedure nacrta zakona o zaposlenima u javnim službama,
nazivajući ovaj dokument pogubnim. Traže hitno potpisivanje protokola o zaradama kojim će plate zaposlenih u školstvu narasti iznad republičkog proseka. Treći zahtev štrajkača je hitno povlačenje i izmenu svih propisa koji, kako kažu, zaposlene u prosveti masovno ostavljaju bez posla. Uniji sindikata prosvetnih radnika ovog puta pridružuju se i članovi ostalih sindikata, prvenstveno iz oblasti zdravstva i socijalne politike. Što se tiče pčelarstva, za 2016-2017. Godinu period je bio izuzetno loš, kako kažu stručnjaci. Količine meda minimalne. Pojedini pčelari nisu imali ni kilogram meda. Došlo je do nedostatka meda na tržištu i samim tim pojava sirupa koji se prodaju kao med. Povodom 19 godina aktivnog rada Kulturno-informativnog centra u Bosilegradu 2. oktobra od 18 časova organizuje se koncertni program poznatog bugarskog pesnika Hriste Paskalova. Sledi prilog na bugarskom jeziku. По повод 19 години активна работа, културно-информационниот центар Босилеград и столична општина Софија в салона на Кица на 2. октомври 2017 година од 18 часа местно време, понеделник, известниот български поет Христо Паскалев Паскал ќе изнесе концертна програма. Каним ви с вашето ценно присъствие да увеличите тържеството ни и заедно с нашите дългогодишни партньори и пријатели да подкрепите усилијата ни за опазване и развитие на българската култура в Босилеград. Српска православна црква и верници данас прослављају Крстовдан, кој у црквеном учењу означава налажање крста на којом је разапет Исус Христ. Krst je prema predanju 326. godine pronašla carica Jelena, majka cara Konstantina, kada je otišla u Palestinu da poseti sveta mesta. Tokom ratova krst se izgubio, kasnije kada je ponovo nađen, njegove delove uzimali su spretni vernici u nadi da imaju veliku moć pošto su napravljeni od svetog drveta. Prema nepotvrđenim podacima, čak su i neki srpski vladari imali delove tog krsta. O Krstovdanu se drži strogi post, a mnogi vernici tog dana jedu samo hleb i grožđe. Inače, jesenji Krstovdan pada 27. septembra i toga dana se prema drevnim običajima bere i posećuje Bosiljak. Na zimski Krstovdan, koji je u oči bogojavljenja 18. januara, po predanju ukrštaju se vetrovi. U crkvi se tog dana krst stavlja u vodu i ako se voda smrzne, očekuje se dolazak rodne godine, a ako se voda ne smrzne, veruje se da će sledeća godina biti oskudna i bolešljiva. Veterani Atletskog kluba Mladost iz Bosilegrada učestvovali su na Balkanskom prvenstvu u Bugarskoj održanom 22. do 24. septembra na stadionu Beroja u Staroj Zagori i postigli odlične rezultate. Jadranka Bogdanova osvojila je zlatnu medalju u disciplini bacanja kule i bronzanu medalju u skoku u dalj. Stefan Radovanov zauzeo je 2. mesto u polumaratonskom trčanju na 10.000 metara i osvojio srebrnu medalju. I ostali atletičari, članovi Atletskog kluba Mladost iz Bosilegrada, koji su ujedno i članovi nacionalnog tima Srbije, postigli su zavidne rezultate. Jordan Grigorov zauzeo je 5. mesto u brzom hodanju na 5.000 metara, a Blaža Vojnovična i Stefan Stefanov plasirali su se na 5. mestu u svojim kategorijama u troskok i skoku u dalj. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, temperature vazduha u Pčinskom okrugu zadržat će se na maksimalnih 20 stepeni, ali će od četvrtka prestati padavine i očekuje se sunčano i prijatno vreme. Poštovani gledoci, vi ste pratili Dnevnik televizije Infokodal. Hvala vam na pažnji i prijatno.